Ah. Не гледа. Викни, викни. Опе! Опе, ако игра! Ай се, вади камерата! Абе, пусти и малко. Пусти и малко. Добре, снимай ме, бабо. Снимай, попе! Ояцай, попе! Ояцай, ай! Хей! Майло! Сати! Майло! Сати! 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 А да навака бегаше. Не, нафиг има булва, му се трябва да се върна. Да, може.